Здравейте! Днес ще направя едно бързо видео за това как да направим масаж на лицето си или в рутината вечер, за да може да изглеждаме по-свежи, по-млади и въобще структурно, не само козметично да имаме ефект. Също така този масаж е подходящ и при бруксизъм, когато стискаме много челюстта си или скърцаме много с зъби и тук много ни се е натегнала мандибуларната става. Така, аз лично ползвам крем Здраве, абсолютно. Така че, кой какъвто си крем ползва. Аз не обичам много силни козметики. Крем Здраве и едно серумче, витамин С. Може би не го разнасям правилно, защото не съм козметик, но за мен е важно да не е прекалено омазнена кожата. Съответно правиме и задължително нанасяме и на шията с изцеждащи движения. Пак повтарям, това не е козметичен масаж, това е по-скоро като лимфен масаж. Затова и посоката в началото е тази. Всичко отива към аксиларните ямки. Движенията трябва да са плътни, трябва да има лек натиск, за да може и кръвообращението да се засили. От тук дърпаме към ушите. Може и движението да е с двата пръста към ушите или с тази част на пръстите. Дърпаме, обтягаме. За двойна брадичка става, за двойна гуша. Хубаво трябва по ръба. Всичко отива към ушите заради лимфния път и съответно трябва да се позачервим малко. Натискаме, натискаме, натискаме брадичката. Натискаме. Тук завъртаме под скулите да влезе хубаво ръката. Под скулите натискаме, завъртаме. Натискаме, натискаме. Всичко отива към ушите. Може да го правим само от едната страна, може да го правим и от двете едновременно. Тук тези назлобялните бръчци. Интересното е, че тук може с кокълчетата от брадичката към до очите, всичко върви в посока, която е към ушите, отдолу нагоре. Хубаво. Си обработваме скулата. От тази страна.
натискаме към коста. Към коста хубаво да се усети. Тук отдолу да се усети към коста. И към ушите. Тук с два пръста това движение правим надолу. И обработваме долната челюст. Може леко да отворим уста. За да обработиме добре. При отворена уста намираме къде е коста, къде се захваща тук. И също така работим. Секунда. Мога ли да вляза? Да. Добре. Ама изчака една секунда. Да. Дойде ми клиентката, затова много набързо го. Да. Разбера, просто вънка вали. О! И затова попитах, може ли. Тази част, която е челото, също отива към ушите, но вече отгоре надолу. Нагоре и настрани. Нагоре и настрани. Веждите. Натискаме към коста. Натискаме към коста. Трябва да се движи отдолу. Да се движи под кожето. Движим. Зад ушите. Зад ушите хубаво. Самите уши. Изцеждащи движения с натиск. Една приятна хиперемия трябва да се получи. Следващото видео ще е за околоочен контур.